уважаеми гости на събора, участници в него, учили, работили в Русия, всички онези, които тук имате силни емоции и виждам, че ги изразявате. Добре дошли не случайно в Казанлък, защото вече поредна година събора на Националното движение Русофили е тук, заради най-голямата диаспора на училите и работилите в Русия и най-вече заради това, че тази поляна тук на Копринка е в подножието на Шипка. Защото онова, което прави Националното сдружение и заради което членувам в това движение и преди да бъда кмет и сега като кмет е, че пази историята, паметта и че създава емоцията да признаваме освободителната война, да признаваме, че ние българите сме народ, който помни историята и паметта си и не забравя онези, които са подали ръка в най-тежките ни времена. Именно за това Националното движение Русофили не само се качва на Шипка на 3 март, както някои български патриоти обичат да правят, да се качат веднъж в годината на 3 март, да развеят флага и да бъдат най-големите патриоти на България, а през цялата година много мотивирано, много силно, с много организация. Използвам случая да благодаря на господин Малинов и на всички организатори в това движение. Създават проекти и ги изпълняват именно защото са истинските патриоти. И ние трябва да бъдем такива. И любовта и патриотизма се изявяват в делата, а не в гръмките думи. И не в У и А.